И какво става, хора? Това е третия епизод на Minecraft оцеляването. Сори. Това май ще го отрежа. И както казах, това е следващия епизод на оцеляването ни. Да гледам, доста сме смесени. Факел, къде ме чуе? Гледа там, ман ще ми трябва камъка да го хвърля долу. Пишат ми. И дал линия. Мъга. Да, и това не е истинския скайп, давай яд. Сори, забивам се една песен в главата. Ако се чувате и се надишам някакво гадно микрофона, сори. Да. Трябва да кажем, че ми свърши камъка, но не може. Бай, Карлитус. Ако някой ме търси скайпа, пише за Мистер Дональд, в скоби Хикс, Магала, Пети. Да го запълня стената. Ето така е дял Петров. Май нямаме вълно, ще отидем да потърсим малко овци. И... Ойто. Накрая, като свършим World и като бием Ендър Дракона, ще има линк за света. Ета е овца. Ако чувате това, съжалявам, но имам малка сестричка. Много малка. Мисля, че на 24 дни. Та. Затърсвам овца. Се направя да го... Аре, умри бе, овцо. Скока. Хопа, хопа. Дяволите бе, трябва да си изключа този скайп. Който пише, че е добре да си изключвам скайпа, когато снимам, да ми пише в коментарите. Само когато има гости. Тогава само ще бъде пуснат скайпа. Ама ако гласувате в коментарите, де. Сега се направим едно легло. Как ще оцеляване? Без легло. Как нямаме? Някакъв бренч майнинг. Представете си колко кирка съм чупил тук. Мага. Така. Мага. Какво го правя? И така трябва да бъде. Идеал Петров. Идеал Петров.
Добре, се забием тук. Е малка стаечка тук. Ето и мога да направя тук спалня. Татък да не е там, ако влезе нещо. Ето тук да ми спалнята. Ран дан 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 дан. Five, give me honey too. Night, me, and be sparse, me, no. Falling, me, falling, me, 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 was, me, peace in my life. This moment, me, home. Е така и яко. Поне за мен. Ома гъве, защо се получават наобратно? Тук да има по една столбичка да се покачвам. Не взех легото. Ето вижте ми хубавия скрин. Да, и когато бяхме извън епизод се направих и тези шлеми бутуши. Отново нямам айрон. И хора, ще се върна като набера айрон. И продължаваме. И набрах един стак айрон. И мисля малко да продължа още да набера. Омага! Омага, защо съм креатив? Дори не съм се пускал креатива, просто за малко излязох. И сега знам, че съм на креатив. Даймонд. В третия епизод. Колко чая малко да видим колко сме. 60-то, брат, на 60-то ниво имало диаманти. Да си. 12-то. Омага! 12 рождената ми датава. Е така намерих малко айрон, после покупах тук надолу. После направих едно стол. Забележете, кирката ми не е изхабена. По-ако шгувам се, просто направих нова. Тук ето сара. Ще направя пълни брони. Сложа леглото е тук. Отивам за още вълна. Стоп. И продължаваме. Мага. Къде да слуша второто? Айде да ги направим 30 малко вълна. И отново сме тук. Правих още кракти, тейбълите отстрани и печките тук. Идеал Петров. Тей, мога ти да го сложа и да се направи сървър на този мап. Кой не знае как да сложим мап. Имам по 6 дъма. Се прави нещо диамантено. Дай се направи един даймонд меч. Манга да кръгля. Ето пак се закръглим 12. Ето даймонд меч. Взема желязо. Таман не ми чара както таман за бутушки, пак аз имам бутушки. 4, 5, 6, 7 айрона ми трябва. След няколко секунди спирам клипа, само се направя долната част. И така, ето имам цяла броня и това беше от мен. Аз бях Криско и чао!